그러겠죠? 브라트! Стели, тук ли си? Давай да ги мачкаме, да ги правим на крим. Днеска не, днеска не, днеска не. Вчера ход. Да. Днеска? Или сега? Да. Добре, Стели, чуваш ли ме изобщо? Айде. Дай го, чувах да пръща. Просто говорих с тати. Доколкото чу. То пива глупа работа, ама пък да не се усетиш. Ела сега да ми мачкам. Той, без тебе ти, като ти не играеш, мен нямам късмет и ме убива. А, тук бе! Да, ще ме убие мене, да, защо не, направо гад, хакери. Аз ще застана и ще ги снайпам. Хакери! Хакери, що не идвате сега, бе? Къде са? Къде сте? Къде е тежкото оръжие? Що не идват, бе, а? Що не идват, къде е тежката? Що ти аз трябва да го взема и да ги направя на лайна? Той са не знае. Майко, на колко малко съм? Кювай, Идва към вас, да знам. Идва към вас. Идва към вас. Аз го направих, да го знам. Ай, украна съм от чула. Ламам! Какво е това? Лаш ми го е! Чели ма в кръка има ламшотва? Къде го? На деци ти е там. Кула е то там. Какъв е този, бе? Човеки, аз го оцелих и то не мре. Ай, къде? Зад тебе. Айде! Мама! Кюни! Не, остави ми го да е! Аз е тих. Ми, дай ми го! Чото аз го чекалих сам? Къде то биха? Еми, пред тебе! От къде? Ми не знам, просто аз дойде ми с помпа има. Дойде ми някакъв с помпа има. One kill, no one shot. Ито теробана. Брат, аз ще почва. На мен ми лагна просто. И аз съм с тежката, бе. Ние ги къртим, бе. Ние ги къртим. Ама аз съм без, тук на тело обаднаха. Някакъв кинтар. Яла при мене. Аз съм много... Гледайте, ето го лапна тил. Теба, пак ме откраднаха тил. При мене. А да си спомпил, брат! А да си, спомнета предупредих. Направо ги размазваме. Да, размазваме. Айде! Лагна ми. Сега ако направим още един кил, да до там. Да, те няма ни настигнат скоро време. Айде, край! Аз тук не можа да направя кил, бе. Аз направих колко кил съм направил, сега се видам. Но аз направих малко. Аз съм... Да, 4 кила. 4 кила съм аз. Аз 9.